Здравейте, днес ще ви покажа как можете да си направите капан в Майнкрафт. За тази цел ви е нужна ограда, разпределител, сигнална плоча, пясък, кофа слава, табела, динамит и желязна врата. Слагате оградата, правите така. И слагате 4, за да сложим разпределителя по средата. Така. Колкото искате си го правите. Така. И накрая по средата правите така. И слагате желязната врата. Слагате отпред сигнална плоча и като минете тя се отваря. Слагате разпределителя така и слагате торта вътре и слагате тук една табела и пишете Free Cake. Безплатен кейк. Ще стопирам и когато го завърша, ще дойда. Пак съм тук. Чакайте, защото... Така. И така. Слагате надолу 1, 2, 3 надолу. Слагате лавата. Слагате динамита. Пясъка и отгоре сигналната плоча. И сега ще ви демонстрирам как се е получило. Там примамвате скелет, влизате тук, може да си направите тунели нещо и той когато стъпи ето тук, така, той потъва долу и умира. Това беше от мен, довиждане.